7 местата си. Ние сме дошли в Божия дом. Алилуя. Готови ли сме всички? Да, да. Аз си викам на гемайда. Ние сме тук днес. Ние сме тук. И ние сме тук да се приближим към Бога. В посланието на Яков се казва: приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Ще го повторя отново. Приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Амин. Какво означава това? От нас зависи какво ще бъде нивото на нашето взаимоотношение с Бога. Бог е винаги тук. God is има това. Бог е винаги с нас. Yes, има мен пункт, бай пункт. От нас зависи колко близо ще бъдем ние до Него. Да се фонус, а и не е бъде до нищи. Затова ние днес ще се приближаваме към Него. Yes, фин, зуху вие за не мие. Как ще го направим? От ви маха ви нас. С молитва. Мед кебит. С хваление. Мед прайзен. Амин. Труб. И тук има един въпрос. Кой трябва да направи пръв действието? Он две макта сеста шрит. Ние. И втория въпрос. Към кой трябва да се приближаваме? Сувейно себе и не е супер. Кажете. Към Бога. Към Бога. Год. Защото има хора, които се приближават към човеци. Бълески. Лойте ти не е зих цу андре менш. Или има хора, които се приближават и отиват към някаква църква. Ради лойте ти не е зих цу айни гемайнде. Но искам да ти кажа днес. Абе и филош вазак. Че никоя църква. Кайни гемайнде. Не може да ни спаси. Кан умс не стрелим. Защото никоя църква не е умряла за нас. Кай не гемайнде фунс и што? Никой папа не може да спаси. От кай папа кам диш? Защото никой папа не е умрял за теб и мен. Бай кай на папс видиш? Никой евангелизатор. Кай на придига? Никой пророк. Никой пастор. Кай на пастор? Не може да спаси. Кам хацис не видиш ке опат? Защото никой от тях не е умрял за нас. Бай нимант Niemand hat sich für dich geopfert. Но има един. Aber. И ти познаваш ли този един, който е умрял за тебе? Du kennst eine Person, die sich für dich geopfert hat. Който даде живота си за тебе. Und er seine Liebe. Знаеш ли неговото име? Амин. Исус. Амин. Исус умрял за мен. Исус умрял за мен. Исус плати скъпа цена за мен. Исус hat für mich bezahlt. Чрез него аз съм спасен. Амин. Алелуя! Алелуя! Исус е нашето спасение. Затова ние днес ще се приближим към Него. И не е нас. Някои хора очакват човек да снабди тяхната нужда. Някои хора очакват пастора да снабди тяхната финансова нужда. Но искам днес Aber ich will да решиш, heute, dass du, че какъв ти е проблем да има в живота ти. Какъв беше проблем до вас? Приближавай се към Бога. Не ядиш ангин. Търси Бога. Сух Год. Той ще задоволи твоята нужда. Ебет, дай не бюджет пъл. Амин. Амин. Не знам каква нужда имаш днес. Интересни вас ту, който прост. Не знам колко близо си до Бога. Интересни ви, но до нея. Колко далеч си от Бога. От бивай век до вест. Но искам да ти кажа, че днес, когато си тук, търси Бога. Той е тук за нас. Вярвай, Той е тук за нас. Словото му казва. И на основание на Словото му. Аз казвам, че Той е тук за нас. Ти може би днес имаш нужда. Да се приближиш към Него. An ihn näher zu kommen. С молитва на хваление. С молитва на благодарност. Може би имаш нужда да се приближиш към Него. Добро за Неме. С молитва на покаяние. Mit Gebet. Направи го. Защото Той е тук за теб. Направи го, Той ти чака. Бог чака ние да търсим Него.
Бог вате да сви зуха. Той ни е дал свобода воля. Е хат он стас фрайшер. Няма да ни насили. Е вет он сих цвин. Затова търси го днес. Свин мосту ин зуха. Не идвай тук и да чакаш някой. Ком ли си от вате? Да го направим близко тебе. Айма, видиш да знам. Амин. Амин. Когато ти си жаден. Като тузлиш. Ще стоиш ли да чакаш? Вате су. Докато другите пият от чашмата. Тере десен адът чека. Ще си отидеш ли жаден? Гесто... И си отивай жаден днес. Айн. И си отивай гладен. Генист, бахумлист. Зависи от тебе. Дас, вечер е су. Търси Бога. Сух им. Прибежи се към Него днес. Не язиш. Бог ти чака. Тайни ми. Халилуя. И Словото му казва в Псалом 63. Он зай любовна. В Псалом 63. Псалом, транзекциш. Боже, ти си мой Бог. На равнината търся. Душата ми жадува за Тебе, плътта ми жадува за Тебе. Гот, ту без майн гот, изимиш на тия, диш брохеш, ви айне дуре щепе над рейн лайт, зо дюфтеш, о гот, на тия. Една пуста, изнорена и безводна земя. Душата ми жадува за Тебе, Господи. Тайни ли бе дойдет ми е мея, аз смайлим. Нашите души са много често сухи, безводни земи. Нашите сърца. Unsere Herzen. Са много пъти сухи. Sind öfters trocken. Затова ние се нуждаем. Deswegen brauchen wir. Той да дойде. Dich. Halleluja. Halleluja. Ти се нуждаеш. Dobros. Да се жадуваш, както казва тук, жадувам за Тебе, Господи. So wie da steht, dürstig, o Gott. Halleluja. Втори стих казва. Така съм се всирил в Тебе, в светилището. Вземиш на тия. Dich brauchest. Така съм се взирал в Тебе, в светилището. Wie eine dürres Steppe nach Regen leicht. За да видя Твоята сила и Твоята слава. So durstig, o Gott, на тия. Halleluja. Трети стих. Drittens. Понеже Твоето милосърдие е по-желателно от живота, устните ми ще Ти хвалят, Исус. Halleluja. Ich suche dich in deine Herde. Oh, und deine Macht und Herrlichkeit. Und wenn du heute hinsuchst, und wenn du Durst hast, und wenn du Hunger hast, und wenn du ihn suchst, sei dir, such nach ihm. Such nach ihm. Er wartet hier. Призови го. Потърси го. Нека да търсим Него. Да, Алелуя. Нека да го търсим. Като една суха земя. So wie eine trockene Erde. Като една земя, която се нуждае от дъжд. So wie eine trockene Erde, die Regen braucht. О, Господи, ние се нуждаем от Теб. Gott, wir brauchen dich. Ти ела Исус. Komm, Jesus. И Ти изпълни всяко празно място. Und erfülle jede Leere des Platz. Ти напълни. Ти изпълни. Halleluja. Всяко място. Erfülle jeden Platz. Нека Твоят дъжд да слезе. Mit deinem Regen. И да напои нашите сухи сърца. Unsere trockene Erde wieder feucht wird. Ние желаем да се приближим към Теб, Исус. Wir brauchen deine Nähe. Ние се нуждаем от Теб, Исус. Wir brauchen deine Nähe. Ние не се нуждаем от религия. Wir brauchen nicht diese Religion. Моли се пред Него, моли се. Аз се ще нуждаем от религия. Ich brauche nicht deine Religion. Ich brauche eine Beziehung zu dir. Близко взаимоотношение с Теб. Eine nähere Beziehung zu dir. Не мога без Теб, Исус. Ich kann nicht ohne dich, Jesus. Ти си дъхът за мен. Du bist mein Luft. Ти си живот за мен. Du bist mein Leben. Ти си живата вода. Du bist lebendiges Wasser. Ти си живият хляб. Du bist lebendiges Brot. Halleluja. О, благодаря Ти, Исусе. Ich danke dir, Jesus. Че Ти си до мене. Dass du bei mir bist. Че Ти не си далеч от мене. Du bist nicht weit weg. Ти си толкова близо до мен. Aber du bist sehr näher zu mir. Halleluja. Хваля Твоето име, Исус. Ich lobe dein Name, Jesus. Ich nehme mich an dich. Singen und alles. Ich nehme mich an dich. Mit Lob und Dankbarkeit. Halleluja. Halleluja. Dein Zuhause. Dein Zuhause.
mit dir zusammen. Redet du immer von der Aufgabe. Da, wo du da bist. Halleluja. Halleluja. Ich liebe um dich zu loben. Assistam Gospel da vele posvetem na tebe. Ich gebe mich in deine Hand, Jesus. Assistam posvetem na tebe. Wenn ich mich nicht ergebe, bei dir habe ich keinen Platz. Weil wenn ich nur bei dir bin. Само тогава имаш сила да служиш. Nur dann habe ich Kraft. Само тогава имаш сила. Nur dann habe ich Kraft. Wenn ich bei dir bin. Noch mehr. Suche ich dein Gesicht.